страна, бе? Викам, от коя страна? Постарехме, бе? Свали шапката, да видим. Как се казва? Нашата къща и вашата се виждахме. От 50-та година още. Ама и вам се казвам, бе. Ти ми помогна за зетни. Иванка! Абе, верно, че сме по-старели, братка. Верно. Абе, Милотя! Е, умре Бог да е просто. Изкара 100 години, ама... Дива беше ми, много. Много съм ми помагал. А? Много съм ми помагал там. Е, па то освен нашата къща... И горе нашата на завоя и ощенте три и та... Кожухаров. Да, бе, ма Кожухаров беше от тея големците. Да, да. Тя беше вила, а нашите бека колипки. 50-та ли? Не, аз съм влизал. А? Аз съм влизал, майка ти научила, бе. Трето и четвърто да не. Нямаме там. Ема аз като им разправям, че до... Снежа, да. До 20... Може... До 22 години с кака спехме една стая, имахме две стаи. Знам, бе. Аз и кака, майка и татко и баба. Да. Е, и са като пишат идиотчни и глупости, така ме яд, ама няма да ме спрате. Добре, Ванка, ти колко години стана? Много са. Колко? 75. 75? Да. И още караш тая пушка? Да, вчера караха това булдозър из това. Доле на това. На стената, къде че я путаме горе, прави по два път. Аз съм бил в Сирия 3 години, бе. Са не е за Сирия. Големи булдозки, а? Са не е за Сирия. Кво си направил в Сирия, са го бутнака? Двата язовира ги прави. Единия. И каналите и аз съм ги купал. А, Бойко, ще кажеш на Стоян Братоев. Много поздрави от мене. Аз съм удавил първа копка на метро трасето. На 2 октомври 79-та година. Искинов, Искинов, заместник 5, обаче първият секретар... Това къде? При радиото? Не, или при НДК? Не, това къде го пишат в книгите, това го зарежи. Истината е на 2 октомври 79-та година. Се направи първа копка на метрото. На метро трасето, де. Метро трасето, ама къде правихте метро? Копката къде е? Първата копка е Сиришника, знаеш ли къде беше? 79, къде въртеш? Къщата Чичовците. Да? Е, те там правиме първа копка, беше само Траняци. Е, почнаха ли да строят тогава или не? Е, така, е сега. Аз направих потаме и след 2 месеца си почнаме. Добре, братко мой. Да си ми жив и здрав. Много здраве на рад. Беше ми драго да те видя. Верно, е шефът ми. А? Шефът ми. Това шефовете ли? Здравейте. Вие шефове от... По безопасността. Алекс, Алекс, Саракова, Стрийков. От Штрабак. Австрийци. А това се оказа банката... Той ми е батко, да е. Малко е по-дрът от мен, ама сме комши в банки. Така? Да. Какво е? И няма умора, гледай. 75. А, 75 години. До вчера беше на булдозера. Да, пофаливай, защото гледам това по-тежко и му викам, нема ли за тебе по-голема? Той вика, вчера го карах тебе. Да, умория. С него сме колеги от колко години. Мене е опинато заедно на Цанков камък. Това е охрана на труда. А. Там бе заедно. На страната всички пъти ще направим асфалта. Абе, нямаме са герой на социалистическия труд да вземете и дадем един орден. Не ми треба. Де ти и треба? Ако има пара нещо, ама орден не ми треба. Плащат ли тук австрийците добре? Гледай сега, сега горе, долу да бе върви. Дайте някаква премия, бе. Нека почнем обекта да изкараме се. Айде, де. Дайте някаква премия. Гледай каква реклама ми прави момчета. От там може ли да излеза? Ще направи, може и обратно по този път.
и ще отидем на 4500. Добре, айде да караме надолу. Айде. Карайте пред нас. Карай. Братме, жив и здрав да си. Радвам се. Чай само да обърнем пред тебе, че си много тежък. Радвам се.